Здравейте, уважаеми зрители, гледатели, дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов, а в студиото е Цветанка Андреева, политолог. Здравейте. Здравейте. Приятно ми е да ви видя и в студиото на дискусионно студио. Благодаря за поканата. Аз ви благодаря, че се озовахте. Не гостувате за първи път на СКАТ. На колегата Евелин сте гостували. Но вместо да си разказваме история на вашето гостуване, нека да се подхванем веднага с темите. Един Магницки, който разтърси България. Отново да. Или когато удари Магницки, как ехото заглъхва. Отново основна тема в България се превърнаха поредните санкции по Магницки акт, закона Магницки, които бяха наложени на редица българи. В същото време и Великобритания се включи в всичко това, като посочи санкции срещу трима, които бяха от първата партида, наказани по приети от Съединените щати Магницки акт. И сега тук големия въпрос е, какво се опитват да ни кажат Съединените щати и Великобритания, или поне техните дипломати тук с тези два акта? Вижте, мисля, че ни казват нещо, което ние много добре знаем. И проблема с антикорупцията и с корупцията в България съвсем не датира от първия списък Магницки относно така български граждани. Мисля, че от първата година на преход в България се говори за корупция. Така че корупцията съпътства нашата 30 и няколко годишна демокрация. Това, което прави списъка Магницки, да го наречем така, до някъде несправедлив, не е самия закон Магницки. Напротив, той е измислен и неговата легитимност е точно такава да се бори с корупцията в постсоциалистическите режими всъщност. Той е несправедлив от гледна точка на това, че не е изчерпателен. Някак си общественото мнение много добре знае, че корупцията е насякъде, че тя продължава с години. Така че посочването на някои имена, много от тях за нас съвсем не се изненада. Особено лицата, свързани с сферата на руския монопол в сферата на енергетиката, не изненадват никой. Нали? Овч, това съкръщение, не може да ни изненада. Така че, пак казвам, Магницки е справедлив закон, но не е справедлив списъка, защото той не претендира за изчерпателност, но все пак нека да го приемем като добронамерен знак, така както и английският посланник всъщност го обясни, че това е знак към народа на България. Знак към народа на България. Добре, да, ама... Извинявайте, оказва се май, че България е страната от постсъветското пространство. Едва ли не с най-много хора, включени в списъка на закона Магницки. Не знам дали това е точно така, но поне доколкото прочетох, май така се оказва. Да, 10% от списъка Магницки бил с българи. Тъй. Ако е верно това твърдение, аз също го чух. Така. Не, в същото време идва тук господин О'Брайен, който е представител на финансовото министерство, на департамента по финанси. Какъв беше помощник на заместника, на помощник държавния секретар, нещо такова. Тоест, чиновник от среден ранг, да не го обиждам, среден, нали? Който идва в България и изръсва изречение, че трябва да приемем закон за независим главен прокурор. А всъщност ние точно обратното се опитваме да приемем. И точно обратното не успяваме да приемем. Не закон за независим главен прокурор, а закон за контрол върху главния прокурор. Нали, това не успяваме. Ами, вижте, всъщност, не е ли проблема в това, че нашия главен прокурор, който и да е, той сегашният е Гешев, преди това беше Филчев, по-преди това беше Вълчев, по-преди това, и да не ги продължавам до Татарчев чак. Цацаров, да. Така. Цацаров, да. Проблема е, че е прекалено независим нашия главен прокурор и прокуратурата и няма контрол върху тяхната дейност, няма достатъчно отчетност, поне така не се обясняваше на нас до този момент, нали така? Ами, вижте, точно това е проблема на съдебната реформа. Самият дискурс, ако ми позволите, тая малко по-сложна дума на съдебната реформа, който се води, пак казвам, десетилетия, не е ясен в обществото. Включително и този етап на съдебна реформа, която се прокламира като нещо, което, вижте, те го легитимира с натиск отвън.
служебната власт, кабинетите, а преди това е, ако щете, всичко започна. Настоящия момент се говори за съдебна реформа, сякаш никога преди това не сме коментирали антикорупция, никога преди това не сме коментирали съдебна реформа. Тя се легитимира от правителството и кръга на Радев като натиск отвън, което вече скандализира обществото. Скандализира и мен до някъде така като десен убеден демократ, който наблюдава политическите и обществените процеси в България. Защото легитимността на една съдебна реформа, ако не идва от общественото мнение, няма подкрепа в обществото, не е разказана на език, който е достъпен в обществото и обществото не е убедено в нея, то тогава тя наистина идва като някакъв натиск отвън. И тук е големия въпрос. Кой е легитимен да провежда съдебна реформа и може ли тя да бъде знамен на политически партии, на определени политически партии, които използват включително и списъка Магнитски за предизборна реклама. А това не може да бъде така. Извинявайте, има политически партии, които бяха създадени изцяло, и то даже, те говорят за съдебна реформа, но всъщност, ако погледнете действията им, изцяло върху борбата конкретно срещу прокуратурата. И ми е много интересно защо толкова се ужесточи този проблем в момента, в който прокуратурата, добра или лоша, с всичките нейни проблеми, с всичките проблеми, които самият господин Гешев евентуално има или няма, и зависимости, които има или няма, когато той започна да обвинява олигарси. Значи, или пък кедри бизнесмени, облагодетелствани от приватизация, от съмнителни сделки, неплатени данъци. Значи, това са Баневи, това са Рабадживи, това е Минос Тайков, това са онези консумолци, приватизатори от АКБ Форест. Бяга ми името им сега в момента. Изключително известно. Ние досега е ми. Това е, само че това почна от Цацаров. Още, даже от преди Цацаров. Това е самия господин Прокопиев, чието, впрочем, 200 и кусо милиона продължават да са запорирани с решение на съда. И то не е на специализирания съд. Вижте, точно това е тревожното и това е липсата за легитимност на съдебна реформа, за което аз говоря. Защото ако хванем историята, от самото начало си навеждам мисълта на това. Историята на корупцията в България е свързана, и нека да го кажем, няма да кажем никаква новина, но все пак е свързана с бившите служби на комунистическия режим. Така както в Италията корупцията е свързана с мафията, така битката в корупцията в България е свързана с влиянието на бившите служби. И когато тези бивши служби влизат в инициативен комитет на президент, държавна сигурност, визирам хора в комитета на Радев. 20 или 30 когато души бяха... Да, много бяха, десетки бяха. Тогава, когато неговите ученици, да, неговите министри са ученици на лидерите на БКП, на Александър Лилов, защото Янаки Стоилов е ученик на Александър Лилов. Разбирате ли, в дясно няма как да има легитимност подобна съдебна реформа. Защото ако говорим за корупция и контрабанда, ние знаеме, че това са каналите, разработени от държавна сигурност. Знаем, че става въпрос с сделки, още свързани с приватизацията. И ако щете, тук съм го чувала така от хора в дясното, които казват, че най-голямата грешка на българския преход е, че първо не е проведена съдебна реформа, а след това приватизация. И не случайно, когато заговорим за корупция, често пъти ние имаме предвид едни елити, вие споменахте част от тях, които са натрупали състояние на база на приватизация с капитали на държавна сигурност. И това вече подкопава самото усещане за справедливост. И от тук самата идея за съдебна реформа, пак казвам, тя трябва да бъде до такава степен легитимна в обществото, че да не бъде представлявана само от определен кръг партии, които често пъти са инспирирани именно от притиснати олигарси. Защото вижте какво стана. В крайна сметка много от олигарсите, според българските мащаби, звъняха на секретарите в президентството, когато прокурорите ги подгониха. Много от тези олигарси бяха засечени в директни връзки. Един от тях, който е в Дубай, да говори с депутати от БСП как да се насочват протестите. Така че пак казвам, съдебната реформа не започва от партиите на Радев, тези, които той създаде, не започва от неговите служебни министри. Съдебната реформа трябва да търси легитимност именно в демократичното пространство и изключителна подкрепа на общественото мнение.
което според мен е доста разколебано. То поставя на съмнение така поднесената ни съдебна реформа. Да се върнем обаче на санкционираните по Магнитски акт. Сега, в последния списък, сред тях се включи бившият финансов министър от ГЕРБ в две правителства, Владислав Горанов. Преди това нямаше толкова виден човек, макар че хората забравяха нещо друго. Имаше един гражданин, съдия, не прокурор, съдия. Съдията, който пусна лидера на русофилите в България, който имаше мерка за неотклонение, обвинение от прокуратурата за шпионаж в полза на Русия, този съдия го пусна да отиде в Русия, за да се получи орден лично от Путин. След което съдията при първия списък Магнитски беше включен в списъка, и сега забележете какво се случи. Съдийската колегия, натъртвам, съдийската колегия, не прокурорската, на Висшия съдебен съвет не намери причини да санкционира този съдия. Върховният административен съд, натъртвам съд, не прокуратура, излезе със специално решение, че този човек е невинен и ще продължи да се работи като съдия. Бога ме, ако се вторачваме в Гешев като някаква първопричина за злото, това защо го избягваме? Защо избягваме, че Гнила Ябълка не беше наречен прокурор от предишния френски посланик, ами една съдийка, която същите демократи дълго време след това, по едно време взеха да я размятат като знаме, след като каза някакви там политически приказки. За съдячен, екс-съдячен, алова говоря. Да, да, която какво е, също. Коя е тази съдебна реформа, Бога ме, която... И кога застанаха под юмрука на Радев всички тези? Когато прокуратурата в показна акция влезе в президентството да търси документи за шпионаж в полза на Русия. И то не на президента, на някакви негови там служители, съветници. Тогава Радев излезе с юмрука. Точно така. И тогава го защитиха неговите партии. Всъщност, кои са неговите партии? Неговите партии тогава, които включително го направиха възможен президент със втори мандат. Това бяха Продължаваме промяната, създадени в кладите на президентството. Тогава ги нямаше. Да, но тогава имаше Изправи се, мутри вън, Демократична България. Да, Демократична България, които сега искат импичмент, но всъщност преди да поискат този импичмент, трябва да направят дълбок анализ на това, че всъщност с цената да свалят ГЕРБ от власт по начин, минавайки през бунта на площада, а не да речеме на избори, така както е редно да става в демокрациите. Тогава заиграха с Радев и казаха, хайде да махнем ГЕРБ с помощта на Радев, пък после се оправяме. Но всъщност Радев се оказа стратегически силна фигура. И от тук, позволете ми, във връзка с въпроса... Може би, защото зад него стоят наистина силни фигури и много големи капитали. Ами, разбира се, аз да ви кажа честно, вече не съм убеден, че капиталите са само руски и че силите са само от Русия. Аз няма да се очудя, ако вътре са замесени някои хора с подданство от другата страна на океана, те не играят за интереса на Съединените щати, а за собствените си корпоративни сделки. Няма да се очудя. Вижте, това, разбира се, става въпрос за... Това е нещо различно. Кога влиянието на САЩ минава на ниво държава и кога просто бяха припознати едни хора, включително тук говоря за Асен Василев и за Кирил Петков, бяха припознати тук на местно административно ниво, като на нас сякаш ни беше обяснено, че тяхната легитимност минава през американска подкрепа. Да, но не. Значи всичко това вървеше хибридно до момента, в който не възникна скандала с Gemcorp. И всъщност Асен Василев каза, че бил посъветван от страна на американски дипломати, американския посланник тогава. Директно посочи Херо Мустафа. Да, но те отрекаха подобно нещо. Виждате ли, когато нещо върви като хибридна акция, когато се сблъскат вече конкретни интереси и говориме за корупция, тогава нещата се оголват и стават ясни. Този смисъл ми направи впечатление позицията на прокуратурата. Аз днес я прочетах, която казва и доста, доста правомерно твърдение, че отговорност за борбата с корупцията носят и трите власти. И съдебната, от която прокуратурата е само част, да, там има и съдии. Законодателната и изпълнителната. Извинете, че кой оправда Ахмед Доган? Помня го това, защото аз бях един от вносителите на сигнала на времето. Кой оправда Ахмед Доган за взетият му, колко беше, милион и половина ли беше, или повече, вече съм забравил, хонорар
в качеството му на топ хидроинженера на републиката, Ахмед Доган е философ, нищо общо няма. Така е, Цанков камък. За Цанков камък, да. Знаете ли с какви мотиви са да го оправдаш? От прокуратура се пак не се обвинява. Оправда го с мотива, че той бил политик и като политик, като депутат, нямал влияние върху решенията, които изпълнителната власт била взела, това първо, и второ, че парите ги взел не от държавата, а от частна фирма, което е нелепо. И сега ще кажа, нали, ще припомня на вас и на драгите зрители, защо е нелепо. Защото първо, това беше по време на тройната коалиция, там се събираха тримата и решаваха кой каква, какъв пост ще заеме от държавата, т.е. от Доган зависеше дали той е министър, ще е на пост или няма да е на пост. Тоест, мотива, че той е просто един депутат, веднага изчезва. Второ, парите наистина са на частна фирма. Само, че те са дадени на частната фирма от държавата и са удвоени след това с анекси. И от тези удвоени пари Доган получава хонорар. Но това го има съдебното решение. Някой да пипна този съдия. За това... Някой да, нещо да направи. За това говорят. Вижте, когато Америка говори и отправя критики, тя в никакъв случай не споменава и не казва, за разлика от нашите тълкователи политически тук на терен, че виновна е само прокуратурата или нещо подобно. Не, виновни са и политическите партии, които разтварят, защото политическите чедъри се разтварят от политическите партии и техните представители в институциите. Раде включително отваря политически чадър за защита. Често пъти партии във властта отварят политически чадъри над техни хора, които са обвинени в корупция. И имах повод да го кажа, пак ще го повторя, черпейки така опити, колкото сме знаели за битката в Италия срещу мафията. Прокурорите са силни тогава, когато държавата застане плътно за тях, зад гърба им. Защото за да се изправиш срещу един мафиот, срещу един олигарх, се изисква цялата сила на държавата да е зад тебе. За да може да успее прокуратурата. И тук е този въпрос, който и вие поставихте. Какви прокурори искаме? Прокурори, които имат политическа власт или прокурори, които политиката ги контролира? И не искаме прокурори, които са контролирани от политическите партии. Добре. Чисто през поглед на политолог, не е ли възможно все пак? Защото ние сме парламентарна република, това трябва да мине през промяна на закона, ако се налага промяна на Конституцията, макар аз да си мисля, че има вариант, че чрез промяна на закона да стане, да създаде най-сетне механизъм, по който много по-ясно да се знае, че ако главният прокурор бил повдигнат и някакви има сериозни съмнения срещу него, ще има кой да го разследва и този, който ще го разследва, няма да му е в положение на подчинен в момента или после. И да изчистим този въпрос. Гешев, Мешев, ще му свърши мандата, ще дойде Мешев. До тук добре. Един главен прокурор не са хареса. До сега, с изключение може би само на Велчев, поради простоката причина, че моето уважение е професор Велчев. Но той не пипна никого. Така. Никого. И лично в кабинета, в моите очи ми каза, когато аз подавах сигнали срещу един политик, че докато той е прокурор, обвинен, главен прокурор, обвинен, виш политик, няма да има. Само той им беше изгорен, ами. Да я закрием тази дължност, да закрием прокуратурата и да рахатя се ме. Вижте, всичките съмнения за това, никой не е за това да има безконтролна власт, която и да е институция. Проблемът възниква тогава, когато виждаме опит да се прави нов... Те закриха един специализиран съд и сега се прави опит да има нов орган в съдебната власт, който да бъде подчинен на политическо мнозинство, който да контролира главния прокурор. Точно това не бива да допускаме като общество. Всъщност отново прокурора да попадне под контрола на политиците. Защото, извинявайте, трябва да излезе и да се обясни какви ще бъде този съдия, който ще разследва. Това нов съд ли ще е? Поредния съд ли ще бъде? Защото 30 години се нагледахме на създаване на институции в съдебната власт, които уж са създадени за борба в корупцията, но всъщност там се бият интересите на олигарси. Така че добрите намерения на теория... И с право понякога ги обвиняват, че се използват от едни олигарци
срещу други олигарси като бухалка. Ми да, защото добрите намерения на теория се превръщат в политически бухалки на практика. И справо хората задават въпроси. Добре, толкова не успяхте да раз, толкова много имаше за Пеевски, вие все нищо не откривате. Прокуратурата обаче отвръща, ма чакайте, ние поръчахме на МВР, на НАП, на ДАНС, на не знам какво си, и всичките ни върнаха. Всичките ни върнаха доклади, ми нищо не намерихме. Ето, затова как говори да прокуратурата, че отговорността е в изпълнителната власт. МВР е в изпълнителната власт. Законодателната са политиците. Ако те непрекъснато разтварят чадъри, ако всеки опит на прокуратурата да атакува, някой от партията се ражда така защитната теза, че виждате ли това било репресия, ами то никога няма да стигнем да можем да преборим корупцията и да видим осъден политик. Защото в крайна сметка искаме да видим осъдени политици. Осъдени прокурори, не знам дали ще видим, но искаме да видим осъдени корумпирани политици. И политици, които, извинявайте, ама допреди 2-3 години, когато Цацаров ходеше при чайка, някакси това минаваше по-безметежно. Сега Гешев отишъл в Щатите, пак проблем. Нека да се разберем, ако ще слушаме Щатите, защото вярваме, че имат опит институционален в битката с корупцията, тогава какво против може да имаме, че Гешев е бил на посещение в Щатите? Виждате ли, в момента, в който оставим съдебната реформа изцяло в ръцете на политиците, те политизират за собствена пропагандна употреба всичко това. Така че вярвам, че битката се трябва да се води от трите власти и аз допълвам и четвърт гражданския сектор, общественото мнение. Без него реформата е безсмислена и безперспективна. Нямате ли усещането обаче, че гражданският сектор, както вие го нарекохте, аз ще му кажа по-народному, целокупното гражданство и селенство на републиката е тотално ошашавено от разнопосочната информация, многопластовите медийни внушения, в които къде има истина, къде има верни факти, като всичко това обаче обраства с толкова много шумотевица, че хорицата, милите, просто наистина са тотално объркани, наистина вярват, почват да вярват, абе ако го смени това, Слава Борисов ще изчезне корупцията. Добре, бе, хубаво. Преди Борисов нямаше корупция. Не казвам, че при Борисов не е имало. Да, така. Ще свалим Гешев, ще сложим Мешев, нали там, или Христо Иванов, или надеждата на българското правосъдие Йорданова. Примерно, и такава борба ще пей, ще изчезне корупцията. И народът се ошашава и всъщност говорят за носа. Мисля, че хората се ориентираме много правилно, да слагам и себе си. Направим впечатление едно писмо от Родопско село до прокуратурата, в което сезират и обявяват, че ще обявят гражданско неподчинение. Вижте къде се обръщат хората. В момента, в който нямаме държавност, смислена и силна, нямаме редовно правителство, нямаме действащ парламент, имаме президент, който провежда собствена политика чрез правомощията, които му е дал Конституцията, хората се обръщат за помощ и съвет към прокуратурата. Ама време е нашите политици наистина да се чукнат по главата и да изпълнат със смисъл и съдържание държавните институции. Това е смисъл на политическите партии. Да влизат в държавните институции, да представляват социално-икономическите интереси на електоратите си, не на тези, които са финансирали партиите им. Толкова хубаво звучи, че ми се ще... Вижте, това се налага. Аз не случайно давам като пример хората от едно село, към кой се обръщат. В момента, в който нямаш парламент, нямаш депутат, който да те представлява. Цветанка Андреева, политолог в коментар за дискусионно студио на телевизия СКАТ. Ами, искрено се надявам всъщност нашите партньори от евроатлантическите структури, Съединените американски щати и Великобритания, точно това да ни казват, а не да ни казват чрез някои свои служители, някои други неща. Като, например, как беше онзи цитат? Кучи син, ама наш кучи син, него си браним, пък другите кучи синове ги отстреляйте. Надявам се, вие да сте права, а не моите подозрения. Вижте, аз наистина нямам подозрения по отношение на партньорството на Америка и евроатлантическите ни съюзници.
Просто защото в крайна сметка изповядвам общи ценности. Това са съюзи, които са доброволни. Никой не ни е набутал там под диктат, под чужда сила. А, ние се натискахме, нали? Просто, да. Това е цивилизационен, наистина е избор и не е просто клише. Ние искаме да живеем по тамошните стандарти, не по евразийските. Така че е добре, когато говорим за нашите служби, те наистина да сътрудничат с партньорските служби, съюзническите, а не да прокарват евразийски интереси. И тук е ролята на гражданското общество. Да, службите са засекретени, но гражданският контрол върху службите трябва да е на лице. Не може всичко да оставим ние обезглавени служби в ръцете на президента Радев, както е сега в момента. Много добри думи за финал. Благодаря ви. Цветанка Андреева в коментар за Риско Селно Студио.